Ей, какъв е големият план, за който се вълнуваш? Не използват ли Crystal Prep момичета тази видеоидея? Така е, да. Но и ние. Момичета, можете излезете. Знам, че е трудно за вярване, но Crystal Prep тук ми помогнаха да осъзнаят, че състезаването един срещу друг ще ни доведе до никъде. И Рарити ни помогна, като показа, че победата е единственото нещо разделящо ни. Дори ни ни пука, ако трябва да крадем, за да я постигнем. Но това не е, които сме повече. Момичетата от Академия Crystal Prep предложиха да ни помогнат с танцовите движения, ако ние им помогнем с оригинална песен. Да комбинираме таланта си на логичното начинание. Ще направим едно епично музикално видео заедно. Е, какво мислите, момичета? Вътре ли сте? Най-добрата идея за музикално видео някога! Може да започнем, като ви научим на думите от песента ни. Но тя е само за Rainbooms. Няма нищо за нас в текста. Още? Искаш ли да ми помогнеш с малко промени? Някой друг да иска да поработи над малко музика? Ще стигнем там след като те научим на малко танц видео. Музика първо, танц първо. Музика първо, танц първо. Музика първо, танц първо. Редът е без значение. О, да. Светлини, камера, начало!